Знаете ли, че дори перфектната сделка с имот може да се превърне в кошмар? Една искова молба може да блокира покупката или продажбата ви за месеци. Като брокер на недвижими имоти, често срещам клиенти, които не знаят, че един имот може да има тежести, като искови молби, ипотеки или съдебни спорове. Исковата молба е правен инструмент, който може да забави или дори да анулира сделката. Ето как да се предпазите. Първата стъпка, когато решите да продавате или купувате имот, е проверката в имотния регистър. Не само за собственика, но и за всички заинтересовани страни. По този начин ще направите сделката си успешна и без стрес. Ако вече има искова молба, това не означава край на сделката, но е задължително да направите консултация, за да разберете какви са рисковете и да защитите интересите си. Ако имате въпроси или ви е нужна помощ, свържете се с мен. Аз ще направя процеса лесен и сигурен за вас.